Здравейте, приятели! Да поговорим днес за инвестирането. Много важна и интересна тема. Защо да инвестирам? Да инвестирам ли изобщо? В какво да инвестирам? Кога да инвестирам? Как да съм сигурен, че няма да загубя парите си и да се излъжа? И изобщо какво представлява инвестицията? Доста сериозни въпроси, на които ще дам отговор. Самата дума инвестиция произлиза от латински и означава влагане с цел получаване на допълнителен ресурс. Печалба. Може да се вложи време, може да се влагат в взаимоотношенията внимание с различни цели, да спечелим отсреща някаква полза, което е нормално. По отношение на парите, инвестиция означава да вложим парични средства в някакъв тип инструмент финансов, за да получим допълнителна доходност с цел печалба. Задължително ли е да спечелим? Може ли да загубим? Това са въпроси, които всеки един от нас си задава. Знае се, че в финансовия свят има цикличност на кризите. Горе-долу през 10 години се получава криза и в течение на този процес се пренаместват и пренареждат различните финансови пластове. Получават се сривове на компании. Оттам нататък инфлацията расте баснословно и обезценява парите. Много е важно да знаем, че 1 лев днес не е 1 лев утре. Защото това, което днес си закупуваме с 1 лев, ние утре не можем да си го закупим със същия този 1 лев. И затова, ако сме си покрили всички разходи и са ни останали пари, е добре да ги вложим в нещо, което да носи допълнителна доходност и да не ни обезценява парите, а дори е добре да носи печалба. Логично е всеки един от нас да се запита по този въпрос как точно и какво бих могъл да направя. Ще разкажа, ако имаме навик да събираме пари по установеното правило от 10 до 30% от всеки един от нашите доходи за бъдеще време, има хора, които са убедени, че слагайки ги в банката, на депозит, дебитна карта или пък в къщи, в чекмедже, в кутия, дори в метална каса, че това им е най-сигурното, тъй като те си контролират парите. Нямат доверие на други. Не ги виня. Често хората изхождат от собствения си опит или от нещо преживяно, или от нещо, което са видяли от техни близки и е предизвикало негативен отпечатък като емоция от тях в тази връзка. Важно е все пак да се види по-скоро каква е била комбинацията от фактори и условия за този тип загуба, защото има хора, които във времето губят и съответно придобиват травма или някой около тях, който е видял как страдат. И тази травма е свързана с ограничаващи вярвания в бъдеще. По никакъв начин този човек не желае да бъде да промени мисленето си и често се случва да има губещи действия или бездействия, именно поради неговите ограничаващи вярвания, свързани с минали събития, негативни. Когато се държат спестявания у дома, има риск от кражба. Важно е
да се отбележи. Когато са у дома, също така има друг риск от емоционално пазаруване. Липсата на дисциплина и в един момент тези пари се стопяват. И третият риск е, че те се обезценяват. На практика те не работят, те стоят на едно място. По същия начин биха стояли в банката на депозит, където нямат положителна лихва и дори от таксите се намаляват, което пак означава обезценяване. В рамките на един месец може да не изглежда драстично. В рамките на една година ще си кажем, ами то са там някакви си там давам поносими пари, които давам за такси. Но ако се замислите, една сума сложена на депозит в рамките на 5 до 10 години губи с хиляди. Така че не е добре да спи тази сума. Хубаво е да се сложи в нещо, което да дава доходност. Така че не е добре да се слага под общ знаменател абсолютно всички случаи, които хората са имали негативни или са чули за някакъв тип загуби и поради тази причина да не желаят по никакъв начин да чуят. Напротив, има пък друг тип хора, които желаят да чуят. Ето за тях разговаряме в момента, за тях е тази беседа или дискусия, която бих искала да направим, тъй като искам от вас обратна връзка. Да ми дадете обратна връзка какво ви вълнува и какво ви е интересно в тази сфера, за да може наистина да се повдигне завесата и за да се види на кой къде са му опасенията, на кой къде са му интересите и как може да се случи наистина така, че човек да е доволен. Важни са знанията. Важно е да имаме в тази посока знания. Когато нямаме, ги искаме от консултант. Консултираме се. Това е същото, както ако искаме да отидем на доктор, защото ние не сме доктор и нещо някъде по тялото ни дава знак. По същият начин ходим на адвокат, защото не знаем законите. Необходимо е специалист да се произнесе и в разговор да се случи изясняване на тези пунктове, които на хората често пъти са им доста страшни дори. Важно е с какви средства ще се тръгне към определена цел и съответно важно е каква е целта. Каква е целта на това инвестиране? Да бъде надскочена инфлацията, да се съберат пари за бъдеще време за ползване. Някой може да си определи конкретна цел. Хубаво е да е конкретна. Имам нужда да си купя дом и поради тази причина ще си събирам пари за самоучастие. Имам желание да направя собствен бизнес и поради тази причина ще събирам известно време пари за капитал. Разписва се бизнес план, какво ми е необходимо, примерно помещение, активи, да накупя средства, с които ще оперирам, да наема хора, на които ще плащам заплати и осигуровки. Всичкото това нещо се разписва и се вижда какво ще ми е необходимо. Също може да реши човек да си купи след време вилен имот. Може да реши, че иска да инвестира в някакъв тип инвестиционен имот дори. Образованието на децата също е тук. Имаме малки деца, 1, 2, 3. След време желаем тези деца да ги образоваме и е хубаво отдалеч да се помисли и да се вложат средства, когато имаме особено хоризонт, е много добре. Важно е да се види какъв е хоризонта, колко време имаме, за да се постигне конкретната цел. Така, аз си водя тук едни записки, записала съм си няколко точки, до момента вече съм на 4-та. Добре, 5-та точка, колко струва целта? Важно е да я остойностим, да преценим това нещо, което ще правим, да го проучим на пазара, колко струва.
за да може да преценим с нашите средства за това време, за което ние искаме, в какъв тип инструмент да вложим парите, за да се получи печалба и дали това е възможно. Използваме сценарии, за да видим възвръщаемостта и печалбата в различните инструменти, как би могла да се получи. И като отправна точка е да се направи психофинансов профил